Как постигнахте тази чутолна победа срещу тези тинейджери? Средна възраст 8 години. 8. Избягали от клас, за да играят с отбора на Авеню. Те легенди. Има ли това? Има ли задните ножи? Да, бе, късно дойдох. Ето да го. пуснем СМС. Най-добрия предител. Пишу едно взема. Не съм песимиста. Тя нашата мисия изпълнена. Не знам, а видях някаква такова... Да каже утре кога пак да дойдем. Два кашона суички да се отварят в багажници си на колите на другия отбор. Няма да лягаме, да. Ами ще пием все, но се вътки ще пием. Жоро, къде остана Жоро? Дай ми това, водата от това, турбичката. Как 9 часа, бе? Те са турбичката. Жоро, дай на. Днеска събота, нали? Как? Не мога да броя до толкова.